Много ми се иска да разкажа тази история, която може би ще е поучителна за много хора. Преди малко имах среща с жена, която е на около 40 години. С нея се познавам от 4 септември миналата година. Прояви желание да направи промяна в себе си през високата вибрация на нашата древна българска енергийна методика и започнахме да работим. Тя доби едно голямо самочувствие. Тук искам да ви кажа, мили хора, че високата вибрация ни помага не само да оздравяваме физически тялото, но да оздравяваме нашия дух. Нашето ДНК се променя се връзката между всички финни енергийни тела и така става, това рефлектира върху нашето физическо тяло, но най-важното е, че през високата вибрация ние можем да контролираме ума и за нас става по-лесно да бъдем фокусирани, да правим това, което искаме, да бъдем целенасочени, да сбъдваме нашите мечти и желания. Тази млада дама, която аз много я харесвам, защото тя търси промяната дълбоко вътре в себе си и навън от себе си, най-важното, дойде при мен с 14 милиона 400 хиляди бовис единици енергия. Започна да я вдига на 28, на 43, на 51 милиона 840 хиляди. Но знаете ли, преди няколко дена тя ми казва: Тони, на 18 февруари много искам да си поговорим, да се споделим, понеже тъй като аз, когато работя с някой, постоянно искам информация как се чувства, какво е влиянието на високата вибрация, на нашата българска древна енергийна методика, защото човек се променя, но то не става така с щраквания, бавно, стъпка по стъпка. Но когато работим, да речем, може би от октомври месец, това са 3-4 месеца, мили хора, вече промяната се чувства. И на 18 февруари тя пожелава среща, буква ми се за четвъртък среща. Обаче на 19 тя ми казва: Тони, може ли да отложим срещата, защото имам консултация? Аз казвам: разбира се, щом като имаш букната консултация, разговора пак ще го проведем. На 19 обаче, мили хора, тя ми казва: Тони, невъзможно, аз съм много разконцентрирана. На 20 пиша, тя пак ми казва: Тони, не мога да говоря, просто искам да събира себе си, не знам какво да те питам. И знаете ли, днеска беше срещата от 16 часа. Какво се установи? Тъй като тя има желание да започне точно в две определени заведения работа в нейния град, ние дори направихме вихрем ситуация тя да започне. Обаче, вижте сега какво прави хитрия ум и ниската вибрация и страха, мили хора. Тя си мисли, че тя няма да започне там работа и намира в интернет пространството друга жена, при която отива на консултация, пак за същото нещо да пита. И тази жена, знаете ли какво й казва? Ами, тази работа точно в този период не е подходяща за теб. И аз се попитах: добре, жената обоснова ли се, каква е причината да не е за тебе тази работа точно в този период? И тя ми казва: ми ще ставаш рано, няма да можеш да се наспиваш, пък в това заведение много е силна музиката. Хора, вие разбирате ли тук за какво става? Как ниската вибрация и страха, че ние може да не започнем работа, ни бута надолу. Води при някой друг човек, който казва: ама това е неподходящо за тебе место, поради какви си причини. И ние го приемаме това нещо и вибрацията не е ниска и ниска. И от 18 февруари до днес тази дама не ми се обажда, мили хора. Защо? Страхът. Държи я страха. И когато отворихме днеска екрана, вярвате ли ми, час
и може би 20 минути аз съм говорила с нея, за да доби това дете за мен, силите и вярата, да й докажа, че тя е тази, която може да контролира своя път в живота. И няма човек на мен лично да ми каже, ако аз съм избрала да кандидатствам някъде, да ми каже, че е неподходяща. Аз предпочитам да тръгна през процеса, да отида там, да се помоля, да създам документи, да започна работа, ако не е моята работа, тогава да напусна. Можем ли ние да кажем на едно сирене, че е солено, ако ни го опитаме, мили хора? И виждате ли, днеска аз си показвам как нейният страх от висока вибрация, 51 милиона 840 хиляди бовис единици, нейната енергия днес беше 3 милиона 240 хиляди. От 51 милиона на 3 милиона. Тя фактически от 8 етаж слиза на първия етаж. И аз си обяснявам как страха ти отклонява от твоя път, дърпата настрани, казва ти, че ти си неспособна, ти не можеш, тази работа не е за теби. През друг човек обаче, защото аз не познавам този човек, тя приема тази ситуация и тя седи долу в дупката, вместо да е на 8 етаж, мили хора. Вместо нейния мироглед да вижда, че този път е нейния, все едно сте в гората и сте се качили на бора, вие сте изгубени, знаете през къде да минете, коя е вашата пътека. И казвам, само искам да благодариш, да знаеш, че това е един голям урок за тебе в живота. То вече всичко е свършило. Но защо ти не ми се обади веднага на деня това нещо да го прокоментираме, за да можеш ти да си щастлива? А от 18 до 26, това са 8 дена, тя е бутала вибрацията и днеска не може да ми се усмихне. А е толкова жизнена, интелигентна и красива дама. Излизам, мили хора, да ви кажа, не напразно днеска обяснявах доста дълго време как ние трябва да сме целенасочени и че това, което ние искаме да направим, само ние можем да разберем дали е за нас или не е за нас, ако тръгнем през процеса. Искам работа, веднага пускам CD-то си, веднага пускам молба, искам да отида, започвам да работя, виждам, трудно, отстоявам, трудно. Идва момент, в който твоята душа се радва или на прогреса, или на нещо друго, което вие го търсите. Но няма как някой друг да ми каже, ма тази работа не е за тебе поради някакви причини, които са въобще нереални причини. Че ще ставам рано. Аз ако обичам работата и в 4 часа ще стана, мили хора. Искам много тук да коментирате, мили хора, защото това е нещо, ниската вибрация, страха, който ни дава ние да отключим нашето божествено същество. Ние сме божествени, всемогъщи, умни, кадърни, способни, талантливи, но сме го заключили през ниската вибрация. И знаете ли какво направих? Аз имам написани утвърждения от Библията. Не знам къде съм ги сложила, но започвах да й диктувам. После направо и снимах страницата, за да видя какво сме ние. Че ние сме деца на Бога и сме с равни сили и способности. И започнах да обяснявам, че ние сме холограмни проекции, сме частичка от Бога. И знаете ли, когато страха навлезе във вас, в ума ви, в тялото ви, вие даже не може да реализирате какво ви говоря. И най-накрая питам, кажи ми, можа ли да осъзнаеш? Най-накрая, мили хора, видях усмивката и казах, сега пред мен искам да си отбележиш в тефтера, на коя дата ти ще се обадиш в тези 2 заведения, да питаш за работно место, да си подадеш CD-то, да отидеш на разговор, среща, за да ти да усетиш самата, дали тази работа не е за теб.
или е за теб. Защото, знаете ли, тя ми казва, Тони, с такова желание ставах, след като направихме ситуациите, събуждах се, виждах се, че работя, нали, в самото заведение, колко щастлива бях. Това е начина и метода, мили хора, ние да берем плодове от Вселената, защото Вселената е пълна с енергия, а знаете какво са нашите мечти и желания? Какво е нашата работа? Фокусирани на нашата енергия, че ние ще отидем там да работим. Имаме желанието, имаме фокуса и действието е ние да подадем нашето CD, да отидем да говорим там с който отговаря за работата, да искаме да работим, да покажем, че искаме да работим и да тръгнем в процес. А не страха да ни води и да отиваме при други хора. И когато аз нямам нищо против някой да отиде при други хора, обаче ако някой ви каже, ама тая работа не е за вас и не може да ви даде достойни причини, вие да му кажете, съжалявам много, това е моята мечта работа, вие не сте мой човек, съжалявам много, ма вие не сте за мен, аз напускам консултацията. Това, че сте платили, не дейте го, слагайте и кахър, защото искам да ви покажа, че ако вие пренебрегнете всички негативи, които ви са се случили, тогава Вселената ще работи за вас, мили хора. И сега знам, че тази млада дама ще успее. Знам, че преди да тръгне да действа, тя ще ми се обади. Така се разбрахме, защото по някакъв начин през моето положително мислене, през моята нагласа и тази висока вибрация, аз знам, че нейната душа иска да направи нещо, но страха я държи. Разбрахме се преди да отиде, преди да говори, да се чуем, тя да доби силите. Разбирате ли, тя до такава степен е паднала ниско, че даже не може и да говори. И аз се усещам, че не ме разбира, но за това и трябва време. Няма нещо, мили хора, в живота, което да ни се случва ежедневно, без ние да сме се го избрали. Това е нашия път в живота, това е нашата радост, това е нашия смисъл, че сме слезнали тук на живота да се променяме. През уроците, през ниските моменти, но никога да не даваме някой друг да контролира нашия живот. Споделяйте, искайте мнение, но вие вътре в вас, във вашата душа, вие знаете какво искате и не позволявайте никой да ви отклонява. Когато Бог ме поведе по пътя на моята душа, аз не знаех, мили хора, че тук ще излезна сега да говоря, но знаете ли колко ми е щастлив деня, когато днес аз съм помогнала на 2 жени и след малко ще ви разкажа и следващата история. Но моята душа се радва, че аз мога да дам мънинко светлинка в душата на тази дама. И един от съветите ми беше, когато се чувстваш разконцентрирана, неуверена, несигурна, какво ни е дал Бог? Дал ни е 2 ръце, да ги съберем и да се помолим на нашата висша душа, на нашия Бог, защото Бог, висшата душа и ние сме едно и също. И ако ние не търсим тази връзка, мили хора, няма как някой да ни даде правилния съвет. Правилният съвет е това от тук нагоре. И когато сме спокойни, когато сме уверени, ние с любов чакаме отговора. И тогава знаем, че сме на правилната пътека. Аз, макар че съм с висока вибрация, искам да ви кажа, че на мен също ми се случват такива неща. Аз не съм едно изключение от вас. Аз съм все едно вие. Но това, че работя с нашата древна българска енергийна методика, която е методика за вдигане вибрациите на тялото, това не означава, че на мен не ми се случват такива неща. Не. Ние сме както положителни, така и отрицателни. Но когато нещо лошичко, такова негативно ми се появи по пътя, аз се го прегръщам,
Приемам си го, но казвам, не мога да позволя ти да ми бъдеш пречка в моите действия. Защо? Защото Бог ме е насочил аз да правя това и искам да го правя с голяма любов и да слушам гласа на Бога. Не на ниската вибрация, не на негативните мисли да дават превес в моя живот. Защото, мили хора, ние сме слънцето, ние сме любовта, ние сме светлината, ние сме пътеката на нашия живот. Така че искам да ви се представя, казвам се Антония Сариева, грандмастер енергиен лечител по нашата българска древна енергийна методика за вдигане вибрациите на тялото. Методика, която е за изчистване, изцеляване, оздравяване, подмладяване, защитаване, благославяне на нашата божествена същност, на нашите физически тела. Така че ако вие не знаете за тази методика, искате да се докоснете до нея, пишете ми, първата консултация ми е безплатна и вие ще получите подарък сеанс от мен. Обичкам ви, благословенна вечер, благодаря ви, че ми слушахте и ми гледахте, и ще ме слушате, и ще ми гледате. Искам сега на всички вас да пожелая Бог да ви води, да ви отваря пътя на вашата душа, да сте спокойни, умиротворени, душевно богати и да има мир, здраве, щастие не само върху вас, но и в цялото ви семейство и нашата България. Амин. Обичкам ви.